Здравейте в епизод 3 на Overwatch, дами и господа. Днес отново гледаме The Suspect. Да видим сега играта на Cash, на Cash или на Каше, както искате го наричайте. В моите клипове всеки може да нарича всичко както си поиска. Моите клипове са демократични. И Suspect в момента 4 на 2 резултата, той в момента на второ място, 7-3. Окей, резултат. Мента пази Ато, на което няма никой. Опита се да се качи или да скочи там, обаче не му спуча много. Да, този го видя. Пича с АВП-то, не успява го отцели. Уби го. Молотов, който всъщност беше окей, в смисъл. Ако някой можеше да пушна там, веднага го е върнал назад. Бомбата мисля, че я имат на Б. Или терористи са дропнали по-назад, не съм сигурен. Да, ще видим. Добре, нормален зум, нормална реакция. Всичко за сега е под контрол. Опа, е така, окей. Ще говоря от такова разстояние. Залага бомбата, терориста. Аз честно казвам, бих зумна, дай той зумна. Тук гледа глите, чака да го пикне някой, обаче терориста си седи на позиция, което е, нали, много добре. Не, няма да пикне. 2-1 в момента. Значи има някой онсайд, все пак някой е заложил бомбата, някак да не значи има някой онсайд. Тук проверяват, този ъгъл няма никой. Мисля, че един терорист вече трябва да го чуя, аз ако бях на място терорист, ще го чуя. Нормален кил, в смисъл, той почна да го стреля пръв. Вече знае другия къде, обаче няма никакво време да обезвреди, така че ще сейфне. Терористът дали ще оцеле, ми интересен, би трябва и той да оцеле също. Добре, двамата оцеляха. За сега не виждам нищо, нали, нередно в начина му на игра. Рунда не беше кой знае какъв луз, при положение, че успя да спаси АВП. По-скоро е уин тази ситуация все пак. Имаше и по-лоши начини, по които може да приключи, например, да загуби емката и накрая да играе еко или да купува някакво жалко оръжие, така че добре избяга на време. Тук да, мятат му гранати, както виждате в момента, дами и господа. Тази флашка обаче е... Добре, добре беше, в смисъл, хареса ми този кил на мен. Не виждам нищо наредно. Може на вас да ви изглеждало малко странен този кил, защото медика му не е бил точно върху лицето на носи или така нататък, обаче това е най-вероятно заради това, че са много по-низки тикове, самия Overwatch. Ингейм не се е случило точно това, което в момента се случва, което, нали, в момента го гледаме. Но съм гледал доста Overwatch-ове до сега и, нали, този кил си беше нормален. А и ингейм дори може да е фликнал просто и куршума да го оцеля, така че. Тук ротейтват, има един на Б, двама на А. Мерника му е много, нали, по средата, може би иска да реагира по-бавно, но по-сигурно, ако случайно пушнат, но ето виждате, в момента не мърда мерника. Да, нормален кил, да. Но сигурно го беше поставил и нямаше как просто да пропусне. Окей. Това е Казимов, което дори не е негово. Като цяло пазенето минали рунд беше доста добро. Терористите също опитаха да направят каквото могат, но... Тук като някакъв, нали, баш коментатор го коментирам, но... Така искам да подхождам със самите Overwatch-ове, да съм първоначално скептичен, да съм... докато не видя, нали, нещо да... Просто да мисля, че това е нормален играч, защото в момента те виждате... Този играч в момента е супер кежуал, няма нищо нередно с него. Ако беше някакъв хакер, примерно през стената, може би ще си мърде малко мерника по-наляво. Той го мърдна, обаче пак го върна. Окей, това го пропусна. Все като цяло, като си с хак, самите ти реакции са много по-бързи
и си личи просто. Докато тук реакциите са му в рамките на допустимото. Поне според мен. Може просто да играе от смърф акаунт или да играе срещу играчи, които са гневни и просто го репортнали. Ето на първо място е. Вижда, че тези минаха отзад. Ако беше слоу хак, може би щеше да се подведе, че идват отпред и да стрелне или да си мръдне мерника или нещо такова. Случва се при лоу хакерите доста често. Но да, ето виждате, че тук съвсем нормално реагира. Знаете, че там има някой на форклифт, нормално да гледа. Тук също е доста commonplace, на който да застават. Реакцията пак отново беше на ниво. И тук вече всички килове, които ги получи, според мен просто могат да бъдат информация от неговите отборници. Ето, например, че там има някой на малко кръв, който да го гранейтне. Тук отново би трябвало да има информация за този играч. Не, не съм му дали информация. Обаче неговия съотборник успя да обезвреди бомбата, браво. 7 на 3 резултат. Като цяло не знам, защото терористи са го репортнали, като това е City Map. Дори като си терорист, дори да фанеш 4-5 рунда, пак е възможно да обърнеш и да биеш. Виждал съм фанатик с 1-2 рунда да хващат на този мап като терористи, това да бият. Така че... всичко окей за сега. Неговият приятел пушка. Умря. Мерника му беше точно върху играча, обаче като се замислите, мерника му не мърдеше през цялото време. Оооо! Честно казвам, аз бих стрелнал в такъв момент. Така че това не мисля, че е някакво доказателство, че е лоу-хак. В смисъл, веднага като някой метне смок, веднага след една секунда и аз също стрелвам през смока. Повечето хора, които играят с АВП, също го правят. Нещо съвсем нормално е. Тук го пропусна това. Този флик, quickscope или каквото искате го наричате, също го пропусна. Смок. Да, това е също много добра идея. Успя да го оцели всъщност. Не го... Мисля, че го оцели, оцели го ме. Но скопа го пропусна. Също така чу, че онзи тича зад него. Тук иска дроп. Дропнаха му Макс седмица, окей, нека видим. Мислях, че отиде с Макс седмица на мидъл, ще да бъде много странно. Видим на каква позиция ще застане с тази Макс седмица. Знае вече, че тук има някой на вратата, нормално да просто да му изнесе главата, но... да. Окей. Сем casual kill. Калашник, да видим как играе с калашник. Да се спект. За подозреният. Или за подозрения, защото не се членуват в български език прякорите и наименуванията. Ето един полезен урок, нали, който да научите от мен. Тук бомбата, нали. Терористите успяха да го вземат рунда, радвам се за тях. Вече в 5 рунда са хванали, смисъл, играта изглежда съвсем фейер в момента. Може би онзи терорист там в смока се е нервирал, че го убил през смока и го е репортнал. Или да я знам. Но не виждам нищо странно. Ето, отново мерника му седи на едно място, този играч просто спря точно на мерника му. Просто там е ъгълчето, предполагам. Смок. Не е странно, странно. Там ще ги изчака да влезат на сайт и да заложат, предполагам. Тук обаче малко се обърка, защото някой от неговите умря. Но видя и смоковете, значи има някой тук със сигурност. Само чака. Пропусна шота. Флашнаха го. Нормален кил. Иво ми пише, после ще му отговоря. Тук са забравили, че бомбата се маха, всеки, нали, нормален човек би се досетил. С спектро ротейтва. Но разбира се, ако беше някой слово, как отново щеше да гледа през стената на къде точно отива, нали, терориста. Докато той си ротейтваше нормално към бей, в момента си гледа точно точката, което е все нормално. Тук мисля, че му видя главата, я се видях. Видя го. Неговия съотборник знае къде би го убил. Ми... да... оу, в момента ми... в момента ми пишат Влади и Иво. Ще му говоря. Аре бе.
Не видях кила, за съжаление. Но мога да се усета, че е бил съвсем нормален кил. Ако заради този кил преба оценката ми за този играч, ще съжалявам много, но всъщност онзи предишния кил за мен изглеждаше малко скетчи, малко така съмнителен. И това може би изглеждаше малко съмнително, не съм сигурен. Добре, този рунд беше леко съмнителен, защото предполагам, че първият кил беше през смок и съм почти сигурен, че беше през смок. След това онзи, който го уби, мисля, че реагира прекалено бързо при самото му подскачане. Обаче това е последния рунд и не мисля, че имам достатъчно доказателство, за съжаление, да го репортна за лоу хак или за каквото иде, защото през всичките рундове мисля, че играеше супер нормално. Може би последния рунд просто се представи по-добре от очакваното и реакцията му беше много добра. Напишете какво вие мислите за този играч, аз мисля да го оставя и предполагам, че не е хак, защото нямам достатъчно доказателство да кажа, че е хак. И само заради два кила, които са всъщност възможни, няма смисъл да го репортам за хак. Така че мисля, че няма нито aim hack, нито wall hack, нито bunny hop, speed hack, такива глупости, нито е играл против отбора си или нещо подобно, така че мисля, че това. Така че да, това е този клип, надявам се да ви харесва, ще се видим следващия път.